Господин Димитров. Уважаеми зрители, първото семейство, което ще се яви тази вечер пред вас и пред нас, е семейство Георгиеви. Здравейте. Здравейте. Добър вечер, семейство Георгиеви. Предполагам баща и син. Да. Добре, откъде сте? От Стара Загора. Браво! Браво! А ти учиш, предполагам? Да. Къде? Искам да кажа нещо, че освен Краси Радков и Лилия Иванова, днес една друга личност има рожден ден. Това е Христина Морфова, която е патрон на моето училище. Браво! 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 А днес моето училище, Нумси Христина Морфова, прави 40 години от основаването си. Браво! С какво си в Христина Морфова? Със специалност класическа китара. Класическа китара. Това означава, че си музикант, който има специално отношение към музиката. А пък и пееш, видимо, или ще свириш, а баща ти ще пее? Ще пея. Ще пееш. Кой клас си? 12 клас съм, завършвам. Направи ли това? Костюма е готов, предполагам. Още не, но ще е готов. Какъв цвят? Черен. Черен. Черните ни дрехи крият от вас колко са бели душите ни. На Изус го знае. На каква китара свириш? Извинявай, просто има някои хора, които са неориентирани. Каква китара, в какъв смисъл? Каква е китарата ти? Като марка или? Ами да, каква китара свириш? Аз се вълнувам заради... Защото аз имам акустични две и две електрически. Как каза, че се казваш? Огнян Георгиев. Огняне. Каква ти е една от акустичните? Ямаха. Добре. Цветане, каква китара разполагаме да го видим, какво ще направи? Да изсвири нещо, разбира се. Да, ето, заповядай преди да пееш, тъй си дошъл. Коя китара ще му дадеш? Веднага му даваме. Дай му една дата, с която да видим. Айде, тази година кандидат студент пред Цецо. Охо, браво! Тая е най-скъпата 600 лева струва. 600 лева само колана струва на тази. Тази китара е Гудин, много е различна. Добре, тази китара за тебе ли е? Добре, Тази е малко по-скъпа, 800. Да. Да, давай. Която на нос. Да, аз и без това не свиря на нея. Таман да се чуи за първи път. Давай, айде. I see
Готов е за консерваторията. Ами господин Недялков преподава там, така че там ли ще кандидатстваш? Не, А къде? в Нов български университет. Добре, какво ще ни изпее тази вечер? Господин Георгиев, вие... Ще изпеем заедно Satisfaction на Rolling Stones и то по негово предложение. Добре, окей. Заповядайте, семейство Георгиеви и Rolling Stones. Благодаря ви. Рок-н-рол. Добре, друго подготвили ли сте ни, господин Георгиев? Кой от двамата Георгиеви? Ами баща ти, защото той е по старшинство. С Богом. С Богом. Сигнал. Добре, нека да чуеме. Късно е, няма обратен път назад. Късно е, всеки живее в собствен свят. Късно е, наша несбъдната мечта. Невъзможен порив се оказа любовта. Късно е, думите, щом сега горчат. Късно е, щом и сърцата ни мълчат. Късно е, сякаш изправени на съд. Без вина виновни сме с теб за първи път. С Богом да носиш щастлива. Утре далече от теб. Друга любов по-красива. Знам, ще те спре някой ден. Късно е, споменът само този час. Може би може не трае между нас. Наша несбъдната мечта. Невъзможен порив се оказа любовта.
Благодарим ви. Това беше семейство Георгиеви. То няма много за коментар. Те се справят на много високо ниво. Направо жестоко изпълнение. Много. Бащата и сина са изключително музикални. Според мен бащата занимава професионално. Не съм сигурен дали е професионален музикант. Трябваше да го попитам с какво се занимава, но аз Тонус така... номера им беше хубав, това изпълнение на китара на великия Гери Мур. Да, просто момчето, видимо, те са музикални много. Няма какъв коментар. Тук те са Само много искам да кажа нещо, което според мен е важно. Нашия колега, поета Ивайло Вълчев, преди година-две открива в текста на това изпълнение една сакрална фраза, която аз от тогава тази песен Данчо Караджов и Сигнал ги обичам още повече. Значи, привидно зрителят чува с Богом да носи щастлива, но скритото послание е с Богом да носиш та слива. А в началото... Тоест, Има и друга трактовка. Има. уважаеми зрители, рекламите.